И здравейте, YouTube! Това е втори епизод от нашия Survival с Stealing Spree. В този епизод мислим да си съберем още малко Cobblestone и да тръгнем на някакво пътешествие, да търсим перфектното място за къща. Аз не мисля, аз действам. Не, шугам се. Добре. Излез отвън. Чакай да изкопа до Cobblestone и... Аз тръгвам. Чакай бе. Няма. Бъдъко. Бадако, не дей така бе, не ме изоставя. Ари, аз качам по дървето. Куде си? Ай говори как трябва бе. Давай, да. Или гняз капам. Къде си? Обърни се. Обърни се. Пребих се. Не ми пука, особено. О, шит, и аз се пребих. На теб сега трябва да ти пука. Не. А, стига. О, просе! Ти ще умреш. Юргана, дай! Има някакъв лак тъпе сърва. А, лак нямам аз. Ми, не ме ми лак, в един момент си на дървото, в други момент си долу и биш прасето. Не, просто аз скочих като нинджа. С 300. От кой? Аха. Има ли пиви? А, да. Не се и опитвай. Дай ми да ям, бе. Нямам храна. И какво е? Изтрепа, сума ти пърсета и няма храна, разбираш. Нямам храна, очи. Но дай тук. Поне пързвам се не съм, бе. Искаш да ма мръгаден ли, бе? Точно така. Абе, то това е някакъв остров, бе. Къде, бе? Не ми... Еми, тук е смисъл. Прем някаква лодка и... А, не. Цинк, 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 цинк. Яла, не ми се разкарва толкова много. Е, тук има едно овца. Добре, бе, стига, дразниш ме така. Какво е, какво съм казал? Едно и на, но... Казах едно овца, бе, ти тъпи се. Каза едно овца. Не. Къде си? Ми, тук съм при някаква ръка в началото на ръката, ти къде си? А, за кой не вървиш след мен? Не, стоп, ти изгубиш. Google Maps нямаш ли? Не. Ной! Аз съм като подводница. Та пържава е моя. Да бе. Знаеш ли кога? След малко. Mm-mm. Ева. Ома, ома, ома. Ома. Стива човек. Зомби! Откъд? Как беше? Как си казваш това? Георги! Да. Айде, кошко. Къде е пере? Ахо! Бе, умря. Още един. Ой, скелет. Скелета го пасам. Ого, как ти спасих задни. Помага. What the fuck, почти умря. Има... Това е яко. Мерси, че ми каза. Пока, дай ти бе. What the fuck? Minecraft logic? О, фук. О, фук. Нямам кръв. Ми бягай. Аз ще ги танквам ти тук. Дай! Не съм сигурен, но нормал ли на хард го пуснах това. Ако е на хард, това е добре. Хайде, то отиде. Франклин ки избухна. Фук. Чакай една секунда. Тока съм. Ти спрял ли твой клип? Не. Спри го тогава. Що? И по-ще го кътнеш и направо като...
Thank you.